Днес е 19 декември. Слънцето е малко зад облак. А това е панели на зимен ъгъл. Да, доста така на синьо небе и облак. Слънцето изгрява сега зимата. Има една антена, не знам дали ще се види. Горе-долу е ето там. Там някъде. Антена. Там излиза слънцето. Откъде минава? Не знам къде е. И залязва точно ето там отзад. Ако сложим тези панели на изток, няма да произвеждат нищо. Ако е на запад, на там, да ги насоча, отново няма да произвежда нищо. Ако ги изправя право нагоре, отново няма да произвежда нищо. Панелите трябва да са точно на юг, под правилен ъгъл. Сложиш една бутилка, да има възможно най-малка сянка. Това се мери на обяд в зенита. Ето. Най-малка сянка. Отгоре няма никаква сянка, отдолу няма, слънцето отстрани, а на обяд ще дойде точно ето така. И няма да има никаква сянка в 12. Тези са малко на грешен ъгъл, ама не мога да ги свалям по-надолу. Сложи бутилката. Няма сянка отдолу. И съвсем малка сянка има отгоре. Тоест трябва да се ето така надолу. С малко. Да не е така, а да няма сянка. Слънцето ще се дойде срещу панела и ще произвежда както трябва. Колко да произвежда както трябва. Тук е инверторчето. Малко да го приближим. Ето го какво прави. Покрива се потреблението. Произвежда се енергия. Ето го на обяд 11 часа и вече имаме 9 кВт. До вечерта ще прехвърля и 23 и 25 кВт като нещо. Двете полета така вървят. Днеска 19. Аз имам 220 кВт произведени от първи месец, от първо число до сега. Това е правилен ъгъл. Точно към слънцето.